Здравейте, приятели! Реших да ви споделя някои от нашите моменти в България. Тъй като живеем дълги години в Германия и това лято решихме да се върнем тук отново. Полетът ни беше до Варна, но ние бяхме отседнали на Златни пясъци, което всъщност е близко. Нямах търпение да посетя морето. Между другото, тъй като бяхме пристигнали началото на юни месец, водата беше изключително студена, но това не ни попречи да влезем. Тук сме във Варна и по-точно в Морската градина. Разходихме се там, след което слязахме долу на плажа. Тук сме в Албена и по-точно в аквапарка. Много се притеснявах дали ще успеем да го посетим, тъй като беше затворено и за първи път отваря врати на 15 юни, а на 16 ни беше полетът за наобратно. Ние бяхме паркирали на автогарата и всъщност аквапаркът не беше далеко от нас, но ние решихме да си вземем едно безплатно шатълче, с което да се разходим из Албена. Моето дете е на 5 години и до сега не беше се возил в шатъл. На него изключително много му хареса, много се забавлява. И честно казано, на мен също много ми хареса, тъй като не бях се качвала доста време, както бях и забравила и вече как изглежда Албена. Много исках да се разходя, но времето беше изключително горещо, печеше слънце, а там, където бяхме седнали, беше толкова приятно, ветровито. И така, направихме едно кръгче из Албена, преди да стигнем до аквапарка. Наслаждавахме се на красивата природа, навсякъде цветя, хубави дървета, зеленина, навсякъде беше толкова чисто, приятно. Като цяло ми направи впечатление, че Албена е все още поддържано място, като все още нямаше много туристи и беше навсякъде изключително чисто. А сега продължаваме с Златни пясъци.
На това място има изключително много атракции за забавления, както за деца, така и за възрастни. Много барове, много заведения, много малки магазинчета, в които можете да намерите както сувенири, така и дрехи, чанти, парфюми, абе за всеки по нещо. Тук сме на пристанището в Балчик. И накрая нямаше как да не се приберем в моят роден град Добрич. По пътя срещнахме тази котана, беше изключително мила душичка, много съжалявам, че не можех да я взема със себе си. И накрая бяхме в Бакаджи. Ако ви е харесало видеото, дайте един лайк, коментирайте и се абонирайте за още такива видеа. До нови срещи!